Здравейте, чове! Аз съм Гошо Наденица и днес ще играем Skywars. Пусна го. Така. Ето така. Нека вече отида към моя остров. Всъщност, млатиме малко газенцето. Само някой да не дойде към мен. Ето какво има. Парадвичка. О, още една ендерперва. Една златна лавалка. Добре, фул диамант. Фул диамант. Това е важно. Вече всички измрях. Само аз съм. Аз съм. Още 8 човека. Имам ендерперва. Мисля да се запътя. Не. Към ето тук. Ох, някой ме бие, хора. За това дали ще дойде към мен? Ще да падна. Ето го. Влиза, май! Кривак. Ох, хора. Ще ме бие. Паднах. Фърлям ендерперо. Не, умрях, хора. Много сме слаби. Рандом. Аз съм невидимия. Не ми трябва кит. Както виждате, съм невидим. Но вижте с кой скин съм на Дидоди. Защото съм голям фен. Така. Добре, тук извадих голям късмет. Защото доста легендарни имам. Аз съм легендарни. Сигнал съм на Clash Royale и край. Много зле. Той гърми TNT. Някакъв ме бие! Чакай бе. Добре, хора, убих го. Ако на вас виждате, че ви лагва, на мен не ми. На мен ми върви като пуда. Сега мисля да отида към ето тос. Само да си взям една легендария ябълка. Като аз я наричам. Ето, тос иска да ме фърли. Не, крив си. Не. Бие се с лошите. Ето този. Уау, хора, умрях! Не умрях, не съм добър с ендерперлите. Пишем quit. Ще правим още 2-3 игри и ще спирам. Виждате ли го ето си? Искаме рандом мап. Дано да е моя мап. Сноу. Ей, моя мап. Ето го, на Дидоди скина.
Ще има в описанието сервера и IP-то му. След 5, 4, 3, 2, 1 и почваме. Видяхте ли как го оцелих? Аз съм най-добрия просто на тази игра. Окей, фул диамант. Просто на Insane мод съм го пуснал, защото ме кефи. Сега ще ръчна някой, само да видя кой. Ето този ми е любимия. Там да го ръчна, само да си взем. То към път към мене ли си прави? Само да не загина пак като миналия път. Умирам. Хора, много съм слаб на фърлянето на перли. Абсолютно съм много слаб на фърлянето на перли. То ще си стоих тук. Какъв е този мап? Sky... То мап за първ го игра. За първ път го игра. Той е да мърш на бързо. Правя тази игра и ако умра... Тук брат не си дърдоли нещо. Ако го чувате. Така. О, пак ли дървен меч? Дървеният меч ми върши много добра работа. Направо ги изстрелвам на 800 км от мене. Пак имам ендерперла. Това е доста добре. Ето го. Както виждате, ето този. Ау бе! Абе не е честно така бе! Хора, бутнах го! И то смутаняк ме бутна. Тим сте! Добре хора, това ще бъде от епизода на Skywars. Ще има линк в описанието за сервера. И не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!